Разтриваме дланите, правим си емоционален рестарт, потупваме и петичките, дишаме, издишаме. Свиваме умруците, разтриваме точките на тила от средата до зад ушите. 2 пъти, после след плочията, над ушите и зад главата. Челото, скалпа, хубаво скалпа разтригите. Минаваме на челюстния дъвкателен мускул, директно с кокълчетата на юмрука. Отварям уста и се плезим. Пробираме, стискаме зъби. Дайте. Пробираме, стискаме. Ляво-дясно. Напред-назад. Разтриваме точките на шията с свити пръсти. Хубаво от едната страна, от другата страна, от двете страни. Разтягаме 45 градуса надолу и настрани. И разтягаме. Мускулите навътре хващаме лаките, потупваме. Много е приятно на другата. Потупваме. Бързо правим долно куче, виваме брадичката и с усмивка долно куче. Разтягаме и разтриваме гръдният мускул, хубаво рамото през гръдната кост. Няколко пъти потупваме и от другата страна интензивно и потупваме. Твърда мозъчна обвивка, вдишваме, задържаме и пружинираме. Издишваме, задържаме и пружинираме. На другата страна дишваме, пружинираме, издишваме, пружинираме. Натискаме точката на трапецовидният мускул и движим главата. И от другата точката на трапецовидният мускул и движим главата. Чудесно! 3 точки под мишницата бъркаме на 10 см надолу и 5 напред и стигаме интензивно. Разтриваме първа точка, втора точка по средата на ребрата, трета точка в края на ребрата. Бъркаме надолу и напред, първа точка, втора точка, трета точка. Разтриваме точките на лимфната система, хубаво от рамото до гръдната кост, с кокълчето на малкия пръст. 2 пъти. Минаваме през гръдната кост до слънчевия сплит 2 пъти. Минаваме на последното ребро с кокълчето на малкия пръст. Хубаво интензивно. Бъркаме под мишниците, изнасяме хоризонтално напред точката на малкия гръден мускул за сила на пръстите и китката. От другата страна точката на малкия гръден мускул. Чудесно! Активация на коремният мускул. Прибутваме под ребрата на няколко точки бързо. Даже 3 пъти успях да го направя. Гръдна диафрагма, дишваме, навеждаме и дигаме. Разтриваме кръста, интензивно навеждаме се и потупваме. Нагоре, надолу, вляво и вдясно. Разтриваме седалищната точка. Ето, вижте, с джоб на дънки. Ето на ръба на джоба на дънките, задния джоб. И потупвам отстрани до сакралната кост. От другата страна разтривам отстрани до сакралната кост. Разтривам от коляното нагоре, от външната страна долу-горе, от вътрешната и потупвам. Разтривам, за да може и мускулите на краката да ми работят по-добре, да нямам болки в коленете, глезените. Разтривам точките на прасеца в горната част от едната страна. Разтривам от кокълчетата отстрани, от задната страна и силно потупвам. Разтривам от другата страна. Вече трябва да ги знаете тези точки. Който му е бързо да си пусне някоя от по-бавните гимнастики. Разтриваме свода. Опъвам и силно потупвам всичките сводове. Мачкаме напречния свод и движим пръсти глезен нагоре-надолу. Хванал съм глезена за стабилност и върта кръгче. Другия свод разтривам
потупвам силно, мачкам напречния свод и раздвижвам пръсти, глезен и кръгче. О, чудесно! Дигам раменете, метроном, полукръг, бутам с главата назад към ръцете, настрани с прибрана брадичка надолу и на другата страна. Дигам нагоре гълъб, индийското кръгче с ръцете на едната и на другата страна. Чудесно! Разтягаме настрани. Хубаво се отплъва тук отстрани. Хващам също положното рамо, усуквам и навеждам. Усуквам и навеждам. От другата страна. О, колко хубаво! Усещам тук разтягането на ребрата. Усуквам, навеждам. Усуквам, навеждам. Кунг-фу панда, свивам кръка, завъртам тялото към кръка и натискам кръка надолу, кръка бута нагоре, уравновесяват се силите и всичко отива, цялото напрежение в всички коремни мускули. Така тренираме всички коремни мускули едновременно. Добре. Сега движа кръста напред-назад, по-скоро таза, вкарвам кръста напред, навеждам се, дигам главата и се изправям. Започвам ръцете напред с дланите нагоре, сядам и се изправям няколко пъти. Сядам и стискам петите една към друга, стягам седалищните мускули, изпъвам голямото свито. Изпънато, свито, изпънато, свито, изпънато. Другия крак хубаво изпъвайте до край. Може да си хванете така капачката отгоре, за да видите дали ви се движи правилно. Добре, дигаме на пръсти и започваме да тупаме на пети. Това е вибрация, която помага за разширени вени, за лимфната система, за подобряване на лимфната система. Едновременно с това потупваме тигровата лапа, другата ръка е на пъпа. Днешният ден е чудесен, прекрасен, великолепен. Чувствам се зареден с енергия за целия ден. Доволен съм и съм щастлив от всичко, което се случва с мен и около мен. И го приемам с любов и благодарност. Дишваме, въздишка, дишваме, въздишка, стискаме китките. Давайте, продължайте да бърбаните. Както се казва, стискаме китката и разтърсваме. Стискаме другата китка и разтърсваме. Да, координация трябва да се получи. Пръстите разтягаме с палеца надолу и всеки един пръст по-отделно го изтегляме. Това много успокоява нервната система. Знаете, че като сме притеснени си пипаме пръстите, химикалката. А сега може да си го направим просто така за успокоение още в началото на деня. И идва време на зуба на горилата. Две тигрови лапи, изпъчваме се, виждаме дали има хора около нас. Ако има още по-добре, дишваме и ще казваме, ще викаме да на живота, да на здравето. Готови ли сте? Две тигрови лапи, ще тупаме тук, дишваме, задържаме дъха. Старт! Да! И си пляска. Браво! Браво на нас! И днес набързо успяхме да си направим всичките упражнения от гимнастиката, много набързо.